с манастира и с формирането на коалицията с, така да се каже, действието на Алексей Петков. Това е най-важното, което също се интересува всички, въпреки че не ви го казват тук услугливите журналисти. Отговарям, благодаря. Добре, благодаря на другите медии, сега... всички се интересуват от срещата в монастир. Какво имате да кажете, защо дойдохте да ни говорите? Започва новата пленарна сесия и това, което искам да кажа е, че имаме много ясни приоритети какво трябва да се случи. И се радвам, че и с другите партии вчера ги коментирахме и тези приоритети ще бъдат основния фокус на тази пленарна сесия. Имаме три основни закона, които са антикорупционни. Разбира се, закона за антикорупцията, КПКОНПИ, който отдавна го говорим, но всъщност неговата задача не е само за плана за възстановяване и устойчивост, не е само заради Шенген, а реално да направим институция, която се бори с корупцията. Второ, закона за съдебната власт. Този въпрос дали може или как да се разследва заместник главния прокурор, да бъде отменено и да може да бъде разследван абсолютно ясно и точно и никой да не може да избегне от този тип разследвания. Едновременно с това трябва да направим и закона срещу прането на пари. Много важен закон, пак за Шенген и еврозоната е много важен, но най-вече, че България да намалиме риска от прането на пари. Знаете, че в годините много сме били обвинявани. Това са основни приоритети за антикорупция. Имаме и закони, които са специално за хората. Закона за личния фалит. Знаете, че това отдавна хората искат да не бъдат гонени до края на живота си, да могат да минат през личен фалит и тази процедура да може да ги облекчи. Закона за етажната собственост, да направим по-лесно европейските средства да бъдат давани на хората в сгради, така че примерно санирането да стане по-лесно и усвояването на средствата да бъде по-лесно. Всичките тези закони, които общо са 13, са с две цели. Шенген, да попълним всичко, което трябва. Планът за възстановяване и устойчивост е най-важен само защото е план. Не само защото трябва да влизат пари в България, а защото това е основна мярка бюджета да бъде изпълнен. Така че ако имаме дисциплина всичките партии, тези приоритети ще ги следваме един след друг, така че преди да влеземе в едната и две или три седмици преди местните избори, всичко това да бъде завършено и да знаем, че България за тази година си изпълнил ангажиментите и към външните партньори, и към нашите гласоподаватели. Относно КПКОНПИ, имате ли претенции? Вчера имахме дискусия с ГЕРБ, така че основните две партии са абсолютно съгласни с тези приоритети. Доколкото знам, ДПС също са дали своята подкрепа. Доколкото знам, за тези основни приоритети в председателския съвет нямаше и опониране и от другите партии. Относно КПКОНПИ, имате ли претенции, кой да бъде, кой да оглави КПКОНПИ, тъй като помни във ваш кабинет, желаете конкретно Бойко Рашков да оглави КПКОНПИ? Да. Имате ли претенции? За КПКОНПИ е много важно хората, които председателстват тази комисия, да имат високо обществено доверие. Всъщност, за да може този закон наистина и тази институция наистина да може да бори корупцията, хората, които са я председателстват, трябва да имат не само партийно, но обществено доверие и че няма да бъдат повлияни от странични фактори, за да си вършат работа. Това, което за стажа, в момента се говори да бъде каква е минималната форма на стаж, да си председателства тази комисия. Най-важното е високо обществено доверие. Точните години къде е минимум, още не е финализиран, но знам, че идеята е да има едновременно възможността за най-добрите професионалисти и едновременно с това все пак да може да има и нови хора в тези институции. Господин Петков, защо? Среща ли се с татко Петко, Алексей Петров и